хора, аз съм гледат на якото и сега ще пътим много поредица с железни правила. Ако ти го гледаш, съжалявам, просто не знаех какво име да измисля. И нашето правило ще бъде не без крафтинг тейбъл, защото виждате, че в тази вие също могат да търгуват с мене. Правилото ни ще бъде да не можем да спим. И пак по същия начин като пресли. Ако нарушим това правило, се изхвърлям нещата, които могат да стакват от инвентара, половината. Аз заспавах преди малко. Може да съм виждал сила, само че. И на всеки епизод ще добавим по едно ново правило. И да знаете, днес в 7 часа в спортната зала Варна ще има концерт. Там ще пеят Криско и Дара, доколкото аз знам. Защото получих покана и не знам точно, но Криско със сигурност, Дара не знам. И ще бъде много яко. Елате на концерта, който може, който ми гледат липа до тогава. Направо ще изкъртим. И сега няма да говоря много, просто ще търся вилиджър село. Първият ни кръстинг тейбъл. Браво! Добре свършена работа. Меч, кирка, братва и лопата. Това не е всичко нужно. Още няма да ни трябва. Мисля, че сме на изи. Ще го оставя както е. Координат няма да казвам, защото после ще проверя само, че не наспавам много добро място. Ако искате, напишете в коментарите дали искате да запиша, да кажа в коментарите да кажа в клипа в следващия епизод. Дали кажа го. Съжалявам, че много се обърках. И тази овца, мисля, че спавам точно пред мен. Синя. Сега бъдем брадвата. В следващия епизод ще кажа коментарите, ако искат. Ако повече от 10 човека кажат, че искат да видят сида ми, веднага в следващото, точно в началото, го показвам. И там виждам въглища. Няма да взема. Сега ще се преустановим. Това може да ми трябва, ако намерим яйен запалка. А от запалка започва всичко. Взимаме обсидиан, правим с портал към Нидера. Най-накрая. Всичка ще го изкопваме, първото е малко. Почти свърши. Не почти. И лопатата наполовина се изхаби. Там ще отидем върху планината, за да видим. И това изглежда много интересно. Видите платформа как? И е това. Само, че тук не искаме. Може да са планини, може да са такива неща. Само, че на практика аз знам, че ако ми трябват емералди в планините се спавнат, се намират най-често.
Само че аз няма да съм като Теслите да губам с вилджерите, затова не ми трябват емералджи. Като се научиш да правим нови железни пребори. И сега не мога да бягам. Ау. Ще се бъда въглеща, ще правя една печка. Ще изпика месото и когато го направя ще видим. Бих хора вече се смел. Се правят пържолите, така че. Посъдим още малко 5 кобалстон. Ще го направим на кирка. Ага. И един хубав меч ще се направим. Все пак, мобовете няма да ни издадат. И по-скоро ни да ги изнем с такива поръжа. Паднал мълча, сега да се назва. Вие си изпече всичко, пак започваме да търсим. Няма чакам. Взимаме с нещата и им да няма. Може да почитават. Ще ги спрем всичко, че са малко. Доколкото мисля. Сега тук ако продължи един слой. Лац. Малко съм. И си пак за XP. И се стъмва. Трябва да намерим самотия на вилиджери, там зомбите да не ги докопат. Самите вилиджери. Просто на зомби вилиджери. Сега имаха да разпечем готово.
много гадно. Вече поне имам доста въглища. 11. И пак тръгваме, имаме точове. Здрасти, са. Мразя да е нощ. Вие? Но клипа май скоро ще я приключи, вече към 11 минути. И максимум е 15, това ще направи към 14 минути с изпитание. И най-вероятно след 2-3 дни ще има нов епизод на Железни правила. И ние не можем да открием селци на вилизъри. Колко време търсим? Искам да направим сечемо. Во? Така. Начинам. Evo još malo kod cijenđenja. Opa. Сега сладката ще пообикаляме. Съжалявам, ходно това ще е от клипа. Прекалено дълъг става. Чао и до следващия епизод.